Здравейте хора, ние сме в Велинград и аз съм по Бански. Ето, аз съм по Бански. Както виждате, сега ще се покажа на огледало. Ето ме, с готините бански, сега ми е ужасно да се показва. Ето. Ето ме. Малко се поспорихме. Нямам да ви покажа банята. Ето тук са ни очилата, това са моите. И това са моите. Двата чиста очила са мои. Това са металите. Тук си има хвилик, туалетното. Даже си имаше етикетче, но ние разкъсахме. Така, ето тук банята. И сега връщаме към мен. Така, скоро ще излизаме. Ето ми ключа. Аз ще го държа. Момиче, няма да има Ана Мария. Асансьор. Да снима асансьор, не знам дали съм ви показала. Ще се върна, когато ще излизаме. Само да ви покажа, че имаме пояс. Имаме го на това. Имаме и друг с ананас, че ето го, само минутка. Мале си го струших. Ето го. По принцип, ето е това. По принцип и това трябва да е възглавничко. И е възглавничко. Аз дигам тук някакви работи. Тук е с стикерите ми, които си гледам на отчетата. Като ходя на някакви вечери или като ходя на обяд. За вечера ще ги използвам тези работи. Ето. Ще се върна, когато се облека в други аксесуар. Така хора, облякала съм си аксесуарчето. И сега ще се върна, когато си облека и когато си сложа по-скоро поясчето. Така, ето ме и с пояса, обаче малко време ми остава, така че ще ви се покажа, когато отидем на басейна, долу в хотел Our в Велинград. Да, айде. Да, хора следам, обаче не можах да ви снимам в басейните, защото се местих от един на друг и забравих за вас. Много следам, обаче ето сега преуморена. Едва ми се сложих в вейката и съм легнала тук да се пека на слънцето. Голям отчу, както ме видяхте вече. И скоро може и да се тръгваме, защото аз съм изморена, гладна и трябва да се къпим без това. Басейните с много минерализирана вода. Даже самия душ, като се къпеме с минерална вода. Шите ми са пълни с вода. Косата ми е чупо мокра. Тук се пека и капки.